свирате не са сила. Пролетта дойде отново и донесе на света възкресение Христово, слънце, птички и цветя, да се чукнем с яйца, да бъдем живи, здрави, с добри, румени лица. Аз ще взема от червената боя, ще създам юнак по рак. Червеното е най-кораво, червеното е пръв юнак. Аз от синята боя ще взема, синьо яйчице ще боядисам, синьо, като сини небеса. Аз ще взема от зелената боя. Искам всичко да се зеленее, да цъфти, да пее, сред ливади и градини. Аз ще взема от жълтата боя. Жълтото яйце е житен клас. Берекет голям да има, да си хапнем до насита, хляб, гевречета и пита. Аз ще взема от пъстрата боя. Пъстрите яйца, това са нашите цветя. Зюмбил, лалей, пероника, роза, момина сълза и глика. Пият радостно камбани в села и градове и отекват разлюляни над гори, нивя, поля. Да си подадем ръцете, да речем Христос воскресе! Yeah, no.